Георгиев и възстановката на, да, манифеста. Сега към една друга изключително любопитна среща. Да, Богдана Карадочева, Стефан Димитров, те описаха живота си в книга. Премиерът е утре в 18:30 в столичен клуб, където двамата ще дадат и автографи на всички желаещи. Специално за зрителите на Здравей България, емблематичната двойка се съгласи да разкрие в аванс страниците на живота си. Благойци Целков и оператора Росен Илиев се срещнаха с тях. Ние сме безнадежден случай. Колко пъти, колко пъти тежки. Добър повод за нашата среща, вашия безнадежден случай, вече описан и в книга. Така е. Е, това е заглавието на една наша песен, която е много популярна, която преди доста години Стефан написа по стихотворение на страхотната Миряна Башева. И така стана някаква емблема. Ние имаме доста песни емблеми. До безнадежден случай е една от тях. Добре ли ви описва това стихотворение на Миряна Башева? Мисля, че да. Общо взето е нормално. Всъщност текстът е много хубав и кой знае защо изведнъж парчето стана хит. Помните ли как се запознахте всъщност? Да. Ние се познаваме от училище, от деца. Минали сме през всички периоди на приятелства, на наши други бракове, на всичко. И така съдбата изведнъж си казва думата. Тя накрая се пак ви събира. Нищо сте деляли един чин, не е сигурно, ама в една класна стая сте били. Не, на един чин, така един през... Аз бях пред него. Да. Той понеже беше много активен в училище. Аз бях, аз знаех много и тя винаги ме питаше за някои неща. Съботен ловец е сърцето, без да мисли избира. Към какво ви върна тази книга? По-отделно ли писахте? Заедно ли? По-отделно? Ами ние написахме преди 10 години по една маничка книжка. И много от тези неща, които са в старата книга, ги има и тук, защото това са дни от живота ни, които ние не може да... Нямаме два живота, не може да смениме много неща. Но сме допълнили доста неща. Други спомени са се сътворили и след това. Знаеш ли кой има любов? Тая книга, това, че примерно сме преживявали едни и същи работи, обаче тя ги вижда по един начин, аз по друг начин. Но слава Богу, че живота ни е срещан с много, много хора. Интересни хора и много приятели. Много талантливи хора. И така. Много приятели, някои от тях ги няма. Големи приятелства. Повечето. Те са горе. Те са горе. Може всичко да изгубиш, да не виждаш лъч в нощта. Да не можеш да се влюбиш, да забравиш и радостта. Като теглите чертата, как сте се променили от когато се събирате, когато спират вашите автобиографии и става общата ви биография на Стефан и на Богдан? Как сме се променили? Ами, пораснали сме. Бяхме млади, по-хубави от сега. Штурави, ама ние до сега. Да, са по-добри изглежда. Така ли? Така мисля, да. Остаряваме бавно, остаряваме бавно, неусетно почти. Много видимо аз, много видимо аз, по-невидимо ти. Човек не разбира, че... Не обичам думата остарява, че озарява. Защото обичаш по същия начин, виждаш нещата по същия начин, слушаш музика по същия начин. Вече май наближавам 35, а все още минавам за един млад поет. Едно старо момиче почва в мен да личи, с опънати нерви, с уморени очи. Казахте, че не обичате думата остаряване, а пък я пеете от 30 годишна. Ама аз когато я пея, бях на 30 години. И се обадих на Недялко. И казвам, Недялко, Йорданов, големия наш поет, към Недялко,
Моля ти се, махни това острието. Едно старо момиче. Как така старо момиче? Започва в мен да личи. Започва в мен да личи. Смени го с нещо. Какво младо момиче ли да насложи? Ми казваме нещо, може ли да пея за старо момиче? Така, така ще го пееш, виж, че така ще остане. И беше така прав. Остана, да. И беше прав. Дано, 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 до всяко добро същество да стане поне още едно. Преди точно 30 години е написана песента «Дано». Да. Днес, ако трябва да изпеете, бихте ли излязли? Пак, аз я пея, защото... Виж какво, те изпяха много... Кой не е изпя? Кой не е изпя и хубаво, че и малки деца пак я пеят. Но има от нужда. От една сте най-хубаво, защото децата глучат това, че това пожелание, нали, до всеки да стане един още по-добър човек... Май не става, но... Все още но не става. Трябва да искам. България не е такава, каквато беше тогава, когато изпяхме тази песен. Много неща се промениха за хубаво, но някога се ядосвам, че българите сме всички, и аз и всички, сме много наивни и се опитват да ни излъжат. И се опитват да ни вменят нещо, което ние не харесваме, но така малко сме по инерция тръгваме. И тази независимост, която днес празнуваме, не сме независими. Явно, че сме зависими от медии, от приказки, от фалшиви думи, фалшиви ноти и фалшиви познания. Господи, да!